Господин Денев, честита победа с новия наставник Емил Велев. Как видяхте тази среща? Неубедително първо полувреме, но след това? Стана хубав матч. Малко беше студено. Напрежението е голямо върху футболистите. Така. Нещо да кажете, па хареса ли ви играта? Имаше коренна разлика между първо и второ полувреме? Коренна разлика не мога да кажа. Мисля, че малко така подценително влезнаха в матча, но след това се поукопитиха и радвам се, че спечелих. Доволен ли сте? Бъде вече се успокоите. Вижте, много е трудно да се играе под такова напрежение. Виждате, че има футболисти, които като пипнат топката, независимо по какъв начин отиграят, са освирквани. И много е така. Според мен това не е обстановка, в която може да се работи. Публиката се върна на стадиона. И добре дошли. А как ще коментирате слуховете, че ще ставате със собственик на ЦСКА, доколко това е вярно? Аз съм президент на Локомотив Пловдив, това е несериозно. Благодаря. А как бъдат плащанията тебе? Всичко, значи по траншове, за памет. Знаехме отбора на Враца как ще започне матча, а те го и продължиха така до края с изритване на дълги топки към нашата половина. Първите 10 минути имаше леко стъписване, но пък футболистите на Локомотив знаеха какво е нивото на този двобой, че победата трябваше да бъде задължителна, както и стана. Въпреки че победата дойде по-трудно, мисля, че тя е сладка. Благодаря за вашето мнение. Заповядайте за въпроса. Напрежение беше не само на терена, и при вас беше напрегнато. Не до толкова. Гледах мача спокойно. Има го в такива мачове да ти поведат, но затова е футбол 90 минути. Обърнахме мача. Футболистите знаеха за какво става въпрос и може би накрая трябваше да вкараме още един-два гола, но пък и 2-1 дават трите точки. Господин Велев, няколко пъти през статични положения имаше така видимо напрежение между Дарсон и Сержиньо. В наша полза. В наша полза ли? Да, в наша полза. Кой да изпълни, Ние говорихме. Ние говорихме през седмицата, че изпълнителите, които ще правят тези неща, са Даксон, Серджо и Здравко Лазаров. Така че мисля, че вътре са се разбирали по-скоро, отколкото да са се карали. Може ли усещането на Кърбар да се окаже фатално, защото Релич по най-спорт мое не се включва? Релич направи доста хубави неща. Това, че изпусна един-два гола и беше смутен след това. Може би правилно го смених малко по-късно. Но той е един млад състезател с голям потенциал, според мене. Естествено, трябва да се работи върху всички тези неща от футбола. Спиране, подаване, вкарване на гол, защото видяхте, че изпусна от много чисто положение. Не можа да удари топката с глава. Ненад Лукич не беше в групата. В групата имат право само да попаднат 18. Така преценихме за този матч, че Лукич няма да ни трябва. Но пък това не значи, че за другия матч няма да бъде в групата. Не отговорихте на колегата, доколко ви е важен Базил Декарвале? Естествено, що ме е наш играч, той ни е важен, голмайстор. Знаеме, че онзи ден също е вкарал гол. Естествено, с него нещата могат да бъдат и още по-добре. Надявам се, като се прибере, да се включи пълноценно в подготовката и да е готов за следващите мачове. Вие заварихте отбора по почти края на есния полусезон. През зимата пауза ще търсите ли нови футболисти? Да, аз казах на вашите колеги на предишните пресконференции, че във всичките звена ще се търсят футболисти подходящи, но не на всяка цена трябва да се взимат и на килограм. Ще гледаме такива, ако ни харесат, ще ги привлечем. Смятам, че нашия отбор няма от какво да се срамува тази среща. Почнахме добре матча, видях, че до 10-та минута имахме две 100% положения. Победахме в резултата. Общо взето това, което бехме поставили като задачи през първото полувреме, се изпълняваше перфектно от момчетата. Допуснахме един гол в продължението, който беше много важен с оглед развитието на целия матч. През второто полувреме, за наше съжаление,
малко намалихме темпото, по-скоро Локомотив дигнаха оборотите, изпуснахме средата на терена, закъсняхме да пресираме хората, оттам дойдеха повечето голоболия пред нашата врата. Но като гледам с какви футболисти разполагат Локомотив и като гледам нашите, които имат матчове, колкото са кръговете в А-група до сега, смятам, че трябва да сме доволни от тази среща, въпреки че загубихме. Благодаря за вашето мнение. Заповядайте за въпроси. Смятате ли, че този гол в края на първото време, ако не беше паднал за Локомотив, можете да постигнете поне 3 поле на точка? Да, определено настройката щеше да бъде друга. Реално ние търсихме поне точка да вземем. Знаем, че Локомотив са силен отбор, с високи цели. Но пак ви казвам, млади момчета са малко на полувремето, като че ли се пречупиха, нямаха вяра, нямат още тази увереност на терена, нямат самочувствие в футбол и това не играе лоша игра понякога. Други въпроси? Успехи на Локомотив желая понякога.